Здравейте! Аз съм Ивет. Ивет! Здравейте! Аз съм Ивет. И днеска ще готвим. Не толкова с готвене, обаче ще правим какао. Ще си трябват чаша, несквик или друго какао, лъжичка и мляко. За да го направим, ще трябва да вземеш една или две лъжички от несквик. Една и две. И после вземеш млякото си, отваряш. Накрая го отвори. Просто да налиш. Чепче. Върнете млякото. И сега ще ви трябва микроволнова. Отваряш я. Само да махна вече има вече тук. Слагаш ящата вътре. Направете времето и това 1 минута. И изчакайте. 1! Топло, горещо и хубаво. Внимавайте, когато го изваждате, може да пари. После, когато ви е готово и топло, разбъркайте се го лесно. Вече е готово, топло и можеш да го пиеш. Много вкусно и хубаво. Как беше твоето? Моето беше страхотно.